Второ поредно лято, валежи и бури. Експерти алармират за сериозни промени в климата, които застрашават бъдещето на Земята. Фалшива тревога или основателно притеснение ще научим от моите гости. Професор Валентин Казанджиев, ръководител на секция агрометеорология в Националния институт по метеорология и хидрология и климатологът професор Георги Рачев. Добре дошли. Добре заварили. Добре заварили. Преди да започне предаването, споменахте, че втора поредна година така малко пресилено съждение, че има прекалено много валежи. Само, че масово хората се изненадват от това, че не се радваме на сухо, слънчево и топло лято все още. Ами аз ще си позволя да направя следното уточнение. По-голямата част от територията на нашата страна попада в проетно-летен максимум на валежите. Ние се намираме точно в този период на максимум. Така, че това, че в близкото и по-далечно минало сме имали периоди, в които лятото е било сухо и е започвало още от самото начало, това е било аномалията. Сега е нормално да вали дъжд. Това... Може ли да направим пък една препратка от миналото, по-далечното? Такива ли са били летата? А защо трябва лятото да е топло и сухо? Така му е определено, така е наречено. Нали? Лятото ни е топло, ходим на море, напротив, с покъс ръкав и без чадъри. Напротив, юни месец е най-валежният месец за 80% от територията на България. Май, юни, това пък са месеците, когато най-много има градушки, където купесто дъждовната облачност с тези мълни, за които говорим. Да. Това е върха на сезона. И се връщаме повече от 100 години назад, Яворов е написал градушка. Спри се пакостник унемирен, за косматия черен обл. Същото е било и преди 100 години. Човека го описал в една фантастична поема. Само, че ние ставаме все по-богати и по-богати и започваме да обръщаме внимание на качеството си. И всяка една промяна, каквато и да е малка, изведнъж на нас ни се струва вече значителна и нещо съществено. Целият агробизнес е опънат под конец. Ти очакваш едни добиви, на тези добиви разчита промишлеността и така нататък. И има и тук една такава дребна заигравка. Аз изпълням преди няколко месеца, телевизиите изкараха един сладур, който каза, черешите са попарени от слона. Помня за черешите. Отиват те череши. Всяка година с те череши се занимаваме, като че кой знае какво. А те са... Не знам дали 60 хиляди тона правиме годишно. Става дума за прословутия Кюстендилски край. Но череши се гледат не само в Кюстендил. Разбира се. Да. И сега какво става? В скъпа София, където е най-скъпия пазар, можеш да си намериш за 4 лева прекрасни череши, а ако отидеш вече в другите по-малките градчета, за 2 лева може да накупиш една купчина череши. Тоест има череши. Но тук има едно заиграване с застрахователи, с компенсация, с така желание да се създаде определено мнение, за да може да се реализира по-добра печалба. И много е удобно в такива случаи политиците и изобщо хората, от които зависи икономиката в държавата, в частност земеделието, да се оправдават с климата, с лошото време, с климатичните промени. Не може да не оказват влияние. Виждате, че той има наводнения, жълт кот, оранжев кот. Ма това е било откакто свят светува. Лошото е и друго. Аз малко ще направя едно отклонение и ще кажа, ще споделя с вас и с зрителите на канал 3, нещо, което много силно ме впечатли. Един учител във връзка с новите учебници по история, вчера в една от телевизионните програми, сподели за съвременните млади хора. И каза следния израз. Те се интересуват само от себе си и от утрешния ден. Тях не ги интересува миналото. В този смисъл, нашата памет стана къса. И ние не си спомняме какво е било преди 5, да не говорим преди 15 и повече години. И това, погледнато в разрез на времето и климата, започва много силно да ни впечатлява. Спомнете ли си 2005 година по това време какво беше? Не. Наводненията. Нормално. Наводненията. 20 български граждани се удавиха. Не става дума да са загинали по една или друга някаква причина. 20 души удавени.
2014 година 19 български граждани се удавиха. Тотална година, 2005-та, професор е прав, ние нямахме влак до Пловдив, отнесе 2 км от ЖП линията, двойната. Това не означава ли, че не сме подготвени за такива количества дъждове? Ами в известен смисъл означава. А това не означава ли, че не е нормално за нашата географска ширина да има? Без да ме упреквате в привързаност към предишния социален строй в държавата, аз мога да ви кажа, че през 62-та година във Варна е паднал валеж за едно денонощие над 300 мм или литра на квадратен метър. И тогава било то поради информационно затъмнение или по други причини, аз не ги обсъждам, но тогава не е имало тези колизии, които се създават днес. Ето, само вчера това, което се наблюдава в Котел, и вие във вашите новини го показвате, големите разрушения, големите наводнения, вода, която се движи в регулираната гадска част. Пловдив си плува най-редовно. Да. Пловдив. Той навсякъде е така. Значи големите градове, те стават все по-големи и по-големи. Канализационната мрежа, оразмерена за 500 000 души, не може да поеме 1 000 000 на София. Няма как да стане. Да. Малкото листа, малкото клони, запушват шахтите и винаги плува това нещо. Ако погледнете едно старо хубаво българско село, кой си е построил къщите до реката? Кой? До реката има само една воденица. Нищо друго няма. На слога, високо горе, на десетина метра. Защо? Ами много просто. Едно и също. Бях млада асистентка, когато дойде капитализма и трябваше да помагаме на бедните селени да комасират земята си, да я уедряват. Да. И обяснявам на един дядо това нещо и той ме гледа с един такъв благ поглед. Нали? То детето, не са му ясни тези неща. И накрая ти казвам, и мале, ние нарочно взимаме нивите да са на различни места, та долната нива, ако удари град, или па е фане суша, или болест, нещо, да оцелее, вика, другите да оцелеят, да могат да преживеем, вика, зимата. Това е малката хитрост, която нашите деди и прадеди са упражнявали и затова е разпокъсано българското земеделие. Не е така уедрено, както да речем в една Унгария, в една Полша. Тъй като там орографските особености на терена са коренно различни от тези в нашата страна. Това не означава, че не вали. Напротив, вали и то доста. И вие казахте в началото много вярно, че тази година, професора го спомена, тази година грамотевичните бури или мълниите са доста повече, с по-голяма острота в сравнение с миналата година. Макар че миналата година валежите през юни са почти същите, каквито са и сега. Норма и половина, някъде и малко повече. А юли месец беше ужасно влажен, с два пъти на места, повече от три пъти нормата на валежи. И се създаде впечатление, че юли месец е студен и хладен. Ами веднага ще ви върна миналата седмица, миналата година, няма как да си спомните какво е било времето. А ние точно това се занимаваме. Да. В София продължение, и аз го коментирах, защото всички се оплашиха. София продължение на една седмица, максималната температура не превиши 20 градуса. Аз това много добре го помня. Дамите обикновено си го спомнят, защото плътните обувки, сетрето и така. Сега е топло и влажно. Имайте предвид, че България е поликултурна страна. Професорът ще го каже още по-добре. Там, където е лозето, до него е слънчогледа. Да. До него може да е лавандулата, малко по-надолу да са доматите, чушките. България не може да има перфектно време. Ако е добре за житото, сега ще почнем жътва, трябва да ни е сухо, да е слънчево, за да може да пребереме качествена реколта, то ще пострада слънчогледа, ще пострада, да кажем, царевицата. Няма да бъдат такива високи добри. Сега само пак искам да прекъсна и да продължа в един по-друг аспект на разговора ни. Когато условията са оптимални за земеделските култури, те са оптимални за плевелите и вредителите. Така че даже зеленчукопроизводителите казват, хубави зеленчуци не стават в мокра година, когато имаме много валежи. Трябва да сме на ръба.
Значи, ето, има елементарни и простички неща, от които можем да си... То не случайно е създадена и така наречената народна метеорология. Тя е предшественика на сегашната метеорология. Хората от такива индикатори, които са имали, са съдили за плодородието или пък за лошите условия за отглеждане на една или друга култура. И именно понеже се увеличи честотата на тези екстремни явления, които наблюдаваме в нашата страна, а те не са само у нас, те са в цяла Европа и в цял свят, дори в Америка, колкото и по-богати да са те от нас. И поради тази причина ние говорим и така широко навлиза в нашия речник думичката адаптация към климатичните промени. И ето тук е майсторлъка и възможността ние да променим някои неща от практиката на нашите деди, така че да можем да си осигурим пак сравнително добри добиви, сравнително добри условия за земеделие у нас. Поради тази причина, че са се увеличили и променили агроклиматичните ресурси на страната, е добре да се оценят по области или по аграрно-икономически зони, както е според Евростат, да се оценят тези агроклиматични ресурси и съответните области на държавата ни да се специализират в едно или друго производство. Но за да бъде, тъй като ние българите имаме много особен менталитет и не вярваме на нищо и се подчиняваме само тогава, когато ни бъркат в джоба. Или пък ни репресират с някакви такива, хайде да ги нарека, тоталитарни мерки. Yeah. Така. В момента финансирането на земеделското производство става на парче. Имаш 5 декара за сята площ, получаваш за 5 декара. Имаш 500 декара, получаваш за 500 декара. А не за добивите, които получаваш от тези 5 или 500 декара. Ето тук е тънкия момент. Ама защо това не се прави? Ето, ние с двамата професори не можем да отговорим. Въпросът е, че най-напред трябва да направим прецизно агроклиматично райониране, а то е направено, но няма кой да го чуе и да го види. След това да специализираме определени райони в производство на определени типове култури. Не, че няма да произвеждаме и други култури там, но тяхното финансиране ще става с друг коефициент, няма да е 100%. Значи никой на никого няма намерение да забранява или да въвеждаме някакви такива ограничителни режими на производство. Който каквото иска да произвежда. Но ще се направи такава една структура, в която ще се каже: в Сандански ще произвеждате керацуда, ще произвеждате киви, ще произвеждате определени типове други земеделски култури. Няма да гаяте царевица, защото царевицата иска вода. А вие нямате... Има, но... Ще гледа това, което е характерно за райони, което дава висококачествена и скъпа продукция. Вчера звънат от Видин. Какво да правим във Видин? Как да се адаптираме? Какво да отглеждаме тука? Ами години наред са се опитвали да глеждат ориз там. Ами не може да стане. Две от три години не се получава нищо. Но на района е характерен. Има зеленчуци, има прословутите лозя. Ние не може да шашнеме света с Кабарне Совиньон. Почти навсякъде, а много е тънък ареала на лозата, особено пък в южното полукълбо, да не говорим, да не може да ги шашнеме с известни сортове. Но с една гъмза от ново село, тези, които разбират от нещата, наистина ще кажа, че е перфектно виното и това вино ще се отличава от общата маса. И точно тук са заложени големите пари. Само, че вино не се прави от днес за утре. Лозя не могат да се отглеждат от днес за утре. Трябва ти много дълга визия, за да може да излезеш наистина на пазара. И това е основният недостатък, който, например, нашето лозарство страда. Отиваш... Искаш да си купиш определена марка, за да не цитирам. И тази марка
ще бъде същата, както е била миналата година, както преди 20 години и се различава единствено и само, както французите казват, от теруара. Тоест, от почвата и климатичните условия през годината. Това ще бъде привкуса и жилката. Това е особена форма на стопанска дейност. Под открито небе, агробизнеса, не е това, което си говорим за баба и дядо на времето на нивата. Тук вече има много наука, много разбиране. Във Франция лозята се защитават от градушки по строго определен начин. Те избраха тези... С мрежи и с... Та, една мрежа, идва синоптика, казва, утре има вероятност да падне градушка. Отива си стопанина, всичко е направено, опъва е тази пластмасова мрежа. Тя е свободна, пропуска малките парчета. Но ценните сортове лозя са запазени. Това е науката с бизнеса заедно. Могат да направят нещата. И не забравяйте, държавата седи зад гърба на всеки ден. Няма европейска държава. Тук само искам да направя следното допълнение. Това аз съм го виждал с собствените си очи преди 14-15 години в Авиньон. Един така регион от територията на Франция, който е специализиран в производството на най-различни хубави сортове вина. Всичко това е направено даже автоматично. Когато настъпи тази опасност, фермера или там поставен от него лице е достатъчно да натисне копчето и автоматиката разгъва мрежите и защитава съответните лозови масиви. Приблизително по същия начин можем да действаме, разбира се, не става дума тук за мрежи, за есенните засушавания, които силно възпрепятстват есенната обработка на почвата и есенната сеитба. Значи трябва да изместваме сроковете за провеждане на обработките по такъв начин. Ето сега, като се ожъне пшеницата и като започне прибирането на слънчогледа, трябва да тръгне и подмятането на стърнищата, за да може в по-подходящи условия да сме разорали, да сме подготвили терена и когато дойде септември месец и са оптималните срокове за сеитба на есенни култури, тогава фермера, производителя, кооператора да се намеси интензивно и да осъществи съгласно съветите на специалистите. Защото ако баба и дядо не са имали народна метеорология, ние сега имаме прецизно земеделие, precise farming, което ни дава възможност в много кратки срокове да извършваме множество селскостопански дейности, които ако ни осигуряват на 100% защита от неблагоприятните въздействия на времето, ни създават обстоятелства и условия за предотвратяване на най-страшните последици от неблагоприятните прояви на метеорологичното време. Правиме кратко прекъсване за реклама. Уважаеми зрители, после продължаваме темата и с възможност за ваше участие. Останете с нас.